Ние видяхме как работят вашите народни събрания. Сега идва време да покажем как работи нашите. Някакъв син на комсомолец, Антон Кутев, си изтъпани вчера в Нова телевизия и взе да ни занимава с собствените си усещания на Антон Кутев, медийният депутат от БСП. Собствените му усещания говорили, че може да се разклати и друга банка, може да се разклати и валутния борд. Само ще попитам главния прокурор на Република България. Днес беше ли разпитан Антон Кутев, беше ли му предявено обвинение за разпространяване на ужасни слухове, които троват нервите на невинните българи? Кой и защо се опитва да ни убеди, че българските банки са зле, да накара хората да треперят, да теглят смешните си и жалки депозити, с които някакси се опитват да осигурят черните дни, които не спират в тази държава. Само че след случката с КТБ, разклатена заради онзи спор, дето си мерят пишките Делян Пеевски и Цветан Василев, хората не вярват и днес пак тръгнаха някои от тях пред банките на опашки. През това време не спираме да слушаме как политици и олигарси говорят за изтекли милиарди. Не свършиха ли тези милиарди? Не ги ли откраднахте, та да се кротнете? Колко милиарда крадете 25 години? От 10 ноември 1989 до сега е четвърт век. Колко милиарда откраднахте, не си ли напълнихте шибаните гуши да се кротнете и да оставите хората да живеят, да работят и да гледат децата си нормално в България? Колко ще крадете, за къде? Но ония свят с колко пари ще ходите? Децата ви, внуците ви, колко ще изхарчат? Защото те очевидно няма страх. На тях не им пука за нас. Те са в някакъв техен свят. С вили по Европа, с имения по света. Техните пари сигурно са банки някъде в офшорни зони по някакви острови, които ние само гледаме на картички или на тапети по компютрите си. Толкова ли ни ме кофти, бе? Толкова ли ни ме кофти, като гледат как живеят хората и как ги гърбат, как ги мъчат, как ги събират на опашки пред банките и ги лъжат и няма през 10 години. Между другото, как пасе така става, че БСП като е на власт има опашки пред банките? Някакво много странно съвпадение, господин Антон Кутев.